Здравейте хора и добре дошли в канала ми. Днешното видео ще играем на Rainbow Friends и то ще играем с Станислав. И още много хора. Добре, да стартираме играта. Гласувай! Гласувахме, айде. Почнахме. Айде играем Rainbow Friends. Бя-бя! Аз не съм играл тази игра от много време и съм забравил вече. С таки аз паднах в една дупка, ела. За мен 25 кручки. Кручки? За тебе! Хай чудовище! Капеш ми? Не ми гониш. Мина покрай ръката му. Следващото видео ще играем на Escape Tsunami. Тия глупаци много бързо умират, защото не са нубове. Ти умря ли? Не. Именно най-големия про на тази игра никой няма да умре. Тук е по-яка. Аз намерих кружки. Още 6 кружки. Получи безсветни стотинки. Отивам в тук да потърся кружки. Кога открихте 19 от тях? Тук разува някой миналото, че се връща. Искаш ли двамата да се създаваме? Аз не съм началото. Аз чувам пикорите да се създавам. Да намерят те самите пушки къде са. Я да видим някъде тук дали има нещо. Време за кола! Чисто време. Няма нещо да вариш. Едно от три. Да речем. Две от три съм аз. И си 2 от 3. Ще те бия. 3 от 3. Чакай малко. Не! Аре, двамата едно на едно. Аре, пак да тръгваме. Я вземем количките с нас навънка. Я да видим дали може да ги вземем. Да, жалко, че нямам диаманти. Ти можеш да се вадиш. Пиши да може да вадиш. Имам 0 диаманта, той иска 20 за вземе. Аз имам 0!
Sama kada je biti to prav. Не се качвай! Добре. Човек, аре... Дай отново, че аз умрях. Аз нямам да тече. Хайде, дай отново. Дай отново, брат. Дай отново. Но... Защо не влизаш? На тебе ти крашна. Добре, ще лепна и пак ще вляза. Не, аз влизам. Добре, аз отново ще те джойна. Давай. Айде. Защо не въртиш лупинги като мене? На гълта с Кока-Кола, айде сега тръгваме. Аз имам стотинка, аз мога купя диамантена. Ще си купя диамантена кутия. Добре. Сега ще виж новата ми кутия. Аз няма да гласувам, защото искам да разберем какво трябва да правим. Добре, гласувам и аз.
Много съм тъп, отново сбърках бутоните. Трябва да играем отново. Се сбърквам бутоните и вместо да... Да играме Shark Bike. Не, брат, не. Акулата. Искаш ли акулата? Виж? Не. Какво? Има игра, казва се Spawn Your Friends. Тя струва 275 робъкс да играем в моята. Но аз съм 184. Няма да успеем. Добре, просто пак да влизаме просто в Rainbow Friends. Обърках бутоните как да изкарвам кутията за да се скрия. Така че влизай, аз съм в играта вече. Горе! Искаш да играме игри, които сме играли доста време. Може ли да избера една? Чай малко, спри. Аре, тази игра играх я с Борислав, мой съученик. Коя? Да. Да, аз имам коли вече. Ето виж. Нали аз мога не дай да купуваш коли, аз ще спал на 2 коли и ти можеш да ме караш. Ето това ще бъде моята. Ще спална и втората си кола. Чакай, трябва да изляза от колата. Готово. Караш другата ми кола. Press F to start. F. Карай ми втората кола. Можем да караме по 2 от колите ми. Карай 2 от моите коли. Аз искам да карам с километри. Да че го направя на километри. Аз съм 5 километри. Аз отшъл, Спри! Чакай да те настигна, че ми бягаш. Аз карам точно за тебе, карам. Аз искам да те Опа, аз нямам гориво вече. Отивам да взема гориво. Има един глав път. Аз съм казал, виж, аз смятам много гледам тебе. Ти смятам си в Google. Защото нямам гориво. Подели кацата. Аз ще помина къде. Това се паса. Това се паса. Заредих колата. Къде си? Виж къде съм аз. Аз съм в края на града. Я виж къде съм аз. Аз къде съм? Ето. Да дойда при теб, ама... Ама
Чай, аз ще се съм с Чай, аз ние ще се срещнем. Добре. Хора, поне Станислав Енов в тази игра не е играл. И поне той няма никакви коли. В тази игра доброто е, че можем да спалваме 2 коли от моите. И аз мога да му служа едната ми кола, защото аз имам 2 коли. Едната я карам аз, 2 БМВ-та имам. Ейта! Чакай, спри. Спри да дойда. И аз спри за малко, чакай, не дей да правиш нищо, чакай малко. Чакай малко, спри. Ай, че ти такът времето. Дай. Следваме, виждачки е ключна. Следвам те. Чакай да се качим. Я ми кажеш на заведе Станислав. Ко викаш? Следвам те. Имам битка. Чай, ще ме изпреварваш. Натискам пълна газ. Да те настигна. Натиснах пълна газ. И те настигнах. Не! Май за малко да помня. Ма аз паднах. Тук до мен има злота. Я чай малко, че аз паднах и сега съм на майната си. Въни съм в пътя. Въни си главния път, където видя. Добре. Добре, развръщам се. Я виж къде съм, отвори картата, има виж. Не сега, ето. На къде хора? Към главния път, защото има един. Че си е там, там се. Добре, връщам се. Ела да ме видиш къде съм, ела. Ела на телефона ми. На главния път си. Ти сега трябва да се вълнеш.
Сега стой къде. Ето. Ето така нагоре. Ти си... Виж? Ето те! Ето те! Браво, чакай, спри ме. Чай малко. Къде с бавно? Не, аз се падна. Чакай малко и спри. Не! Забих ръчна спирачка за малко. Не, се паднеш! Успявам спокойно. Набих пълна газ. Добре, това ще ми май 300 часа, мисля. Да. Намалям скоростта. Ако карам максимална скорост, ще се пребия. Спри. Следвам те. Чакай, ще набих спирачка. Не, чакай. Не трябва да отивам тревата, защото е хлъзгаво. Нагоре. Майка. Бро. Що за сила? Бро. Ти пълси натиснал драйв мод. Ето! Седа. Седаме! Аз съм опреша съм отдата. Значи, че си на драйв мод. Аз го изключих вече. Ти го изключи, да? Виж, знаеш ли, че в Venical Legends преди не можеш да... В тази игра не можеш да даваш всичките си коли на хората. А в тази игра аз мога да давам двете си коли на тебе. Например, едната да я карам аз, другата може да я караш ти. А в някои игри това не се разрешава, а тук се разрешава. Мога да ти давам да ми караш колите. Ма, тук се вижда с страни, защото
Виж, че караш моята кола, аз карам също моята кола. Добре, че тук... Чай да предположа, че сме в зимната част. Опа, не превишавай 100 метра. Какво стана, бе? Чай да кажа, че си на мили. Е, тук долу учи долу. Трябва да бъда внимателен. Чакай малко, спри. Готово. Аз съм 100 и няколко километра. Ти си там, аз те видях. Наистина сме далеч. Еми, далеч сме. Ние двамата отиваме на екскурзия, те там си блъскат колици, правят пожари. Не знам какво точно правят, но... Ще преувелича скоростта. Аз ще водя. Аз. Ей, я не изпреварвай водача, ей. Остави водача да си върши работата. Добре, че набих ръчна спирачка, спри. Стана лоша работа и набих ръчна спирачка, за да се спася. Добре, че не падна. Имам чувство, като гледам тия, тук мисля, че има паднали дървета. Тогава преувеличавам скоростта да минем за 2 минути. Изпреварвам те. Такива, гледай, сега ще набия ръчна спирачка. Ще облича и ще набия ръчна спирачка. Боже, каква ръчна спирачка направих. Направо как скръднати. Чакай малко, чай, че тук нещо направих, някаква глупост. Спри. Давай, бро, тръгвай. Добре, че ти дадох една от моите коли. Аз ти разположих с моята кола. Аз купих тия 2 коли, ги купих аз. Чай, бе, че ме изпревари, бе. Его. Станах много назаде. А че къде отиваш на мен напред? Чай, мисля си, че навънка има някакъв трамвай, който свирка. Това си очи. Не,
Не, връщам спирачка. Не слушай вече... Спри! Алфа, да. Я спри за малко, чакай малко. Спри за малко. И не тръгвай никъде. Само гледай картата. Ще останах малко назад. Давай, тръгвай. Да знаеш, аз имам по-бърза кола. Твоята вдига около 317 км, моята е 320, ха. 3 км разлика. Не знам. Тогава да слизаме и да купиме нещо. Да купиме къща и да лягаме да спим. И на следващия ден да видим какво да правим. Стъки, виж какво може, виж. Виж, може да се катерим. Да, бе, да се връщам към града. Искаме 2000 лева за... Не бе, това е моето кола. Ако... Чай малко, вече е ден. Аре сега да експлорваме нещо. Вече е ден. Айде, блъснах стоп. Блъснах знака. Не мога да има. Заобиколи го. Не можеш там слуша пътя. Не ми дават да мина, добре. Тогава тръгваме. Спри бе. Накъде бе? Аз набих ръчна спирачка и предминах пресечката. Аз съм с 6-7 км в час. Блъснах знак. Къде избяга без мене, бе? Спри. Аз съм за тебе. Майчета видях. Видяхте етата. Видях го, отново е там. Йо, аз се надминах. Блъснах знак. Отново блъснах. Купих тези двете коли.
Чакай, че паднах, спри. Излязох на пътя отново, хайде. Че къде си? Чакай, ето, спри. Видях те. Чакай, че се забих в знака. Къде ще ме закараш? Добре, де. Добре, връщам се гоя, чакай. Чакай малко. Да обърна. Почти обърнах, да. Обърнах! Идвам нагоре. Пак блъснах. Добре, да паркираме. Тук е хубаво място. Финишираме екскурзията. И хора, финиширахме екскурзията. Сега да паркирам колата и да слеземе. Днес беше много голямо екскурзията. Тук пътче и тук нямаме пред целия път. Я чай да паркирам моята кола до моята. Чай малко. И почваме да. И хора, да не забравяйте да се абонирате за канала. И съм се абонет, аз съм го споделил махна долу публикациите ми в паролата и виждате Станислав Бонев 5543. Натискате го и ви излиза акаунта на моя братовчет, който е на 11, аз съм на 10.
До чуване. Не чак до чуване, да чая още малко ще поиграем. Чакай малко. Чакай, аз също не мога да се ориентирам. Сега малко ще поиграем на Rebels в тази игра. Намерих пистолет. Той аз имам пистолет, ето. Ладно, склони на районе. Зареждам го и продължавам да се стрелям. И аз стрелям по корите. Имам чувството, че по-добре се вижда цвета, когато сме от твоя компютър. Ако искаш този път, искаш ли да сменим колите? Айде да ги... Това е част първа, сега ще направим и част втора. И за сега, чао!